Здравейте отново, скъпи приятели, с вашите въпроси. Сега ще се спра на няколко въпроса, които са по темата Мерцедес, тяхното представяне. Изпратени са от Константин Димитров, който се интересува от малко повече информация за развитието на аеродинамиката на автомобилите на Мерцедес и за начина, по който колата им работи с гумите, начин, който е видимо по-добър от това, което наблюдахме при Ферари, при Red Bull в хода на канадската Гран При, плюс прекрасното каране на Хамилтън, който не блокира нито веднъж гумите си. Как точно функционира новата система, FDT е написал Константин Димитров. И в крайна сметка, нека да се спрем по-подробно на всички тези елементи. Значи, първо, предполагам, че става дума за SDUCT системата. FDUCT системата беше първообраза на онова, което в момента до някъде екипите използват като елемент, който подобрява работата на колата в въздушната среда. FDUCT беше елемент, при който част от въздуха влиза вътре в кокпита на автомобила, по една тръба отива до задното крило и там по същия начин изчиства граничния слой, т.е. изчиства въздуха около задното крило. Сега, при SDUCT системата има влизане на въздух, който се намира под носа на автомобила и преминава през един S-образен канал пред краката на пилота и излиза част от този въздух точно пред очите на пилота върху предната част на носа на автомобила, така че образува един филм, въздушен филм. Той има различна скорост от въздуха, който се движи около колата или по-скоро колата се движи в този въздух и се образува нещо като, как да кажа, като две среди, между които триенето е по-малко, подобрява се челното съпротивление, движението с по-голяма скорост. Естествено е, че има много позитивни ефекти върху скоростта на автомобилите на правите, без да се губи нищо от притискането. Т.е. крилата трябва да се свалят, за да се постигне същата скорост, каквато се осигурява от този SDUCT. Говорим за хилядни от секундата, разбира се, предимства, не за някакви, кой знае колко съществени промени в скоростта на автомобила с или без системата. Red Bull измислиха при няколко години, Ferrari още 2007 година имаха подобно решение. Така че това е помощта на този елемент. Той е един от многото елементи в конструкциите на модерните коли от Формула 1. Специално при Mercedes промените напоследък са свързани с това, че голяма част от елементите, аеродинамичните елементи на колата се разрязват и в огромна степен се правят от отделни компоненти. Идеята на тези решения е свързана с това пак по един по-добър начин да се използват слоевете въздух, които са в непосредствена близост до всички елементи. Значи не случайно предното крило на автомобилите се състои от 7, 8, 9 различни компонента, различни елемента, защото ако е едно цяло парче, зад гърба му обикновено се образуват вихри. Просто въздуха започва да се отлепя от повърхността и образуването на вихри води до понижаване на силите на притискане, увеличаване на челното съпротивление и така нататък. Всички тези нарязвания на елемента, добавяне на разни малки дребни детайла, които да подпомагат потока въздух, са свързани с това да не се образува турбуленция. Така че най-общо казано, промените, които наблюдаваме тази година, специално при Mercedes, казвам, най-активно е при тях, макар че и Red Bull имат нарязани вече и краища на крилата, и дифузиори, и Williams имат по същия начин дефлектори, които са с няколко компонента. Всички тези елементи добавят по-мъничко по-добра работа на аеродинамиката на колата. И сега, връщайки се към темата с работата на гумите, добре работещата аеродинамично кола обикновено работи добре и с гумите. Тоест, много е важно в модерната Формула 1 гумата да започне да работи възможно по-рано в оптимална работна температура. Когато това не се случи, както е
в така квалификациите наблюдавахме в Монте Карло, в Испания при Ферари. Първо, че се губи скорост в самата квалификация, второ, гумата по-бавно започва да достига оптимална работна температура и това пък води до по-голямото износване, защото тя просто има няколко така елемента в конструкцията, и които не заработвайки веднага, просто влошават цялата и работа след това. Много тънка е тази игра с гумите в момента в Формула 1. Специално в Канада Ферари успяха видимо да подобрят този параметър. Видяхме и в квалификацията, и в хода на състезанието. Много по-бързо достигаха оптимална работна температура. Сега ранният стоп на Себастиан Фетел проистече не толкова от това, че гумите му не работеха добре, че не загряха добре, напротив, всичко тръгна както трябва, а от огромното вътрешно напрежение във Ферари, от страха да не пропуснат една възможност в стратегията с забавянето на колоната зад виртуалната кола за сигурност, или да направят смяна и след това да разчитат на по-спокойно състезание, като в крайна сметка оказа се, че е доста прибързан този ход, че не са прочели отново как работят гумите добре на пистата, и в крайна сметка всичко това е свързано не толкова с самото износване на гумите, колкото с напрежението в Ферари. При Red Bull пък, специално в Канада, стратегията предварителната беше да спрат само веднъж в бокса, но те пък бяха отишли твърде далеч в изправянето на крилата, в притискането на автомобила, и не се получи оптималният работен прозорец в началото на надпреварата, след това изтиването при Даниел Рикьярдо, всичко започна добре, не можа да изпревари Макс Верстапен, след това просто гумите не можаха да издържат по начина, по който това трябваше да се случи в хода на състезанието, и се наложи втори стоп, така че загубиха възможност изобщо да се борят за победата. Страшно наистина трудно е да се следи и да се извлече максимума от работата на гумите. В това отношение пилотите също имат изключително важна роля. Хамилтън направи наистина едно безупречно състезание, защото по перфектен начин подготвяше гумите си и на старта на състезанието, и след това в хода на надпреварата не ги натоварваше излишно, за да може да им запази възможно по-дълго време живота. И в крайна сметка нещата се получиха. Фетел беше видимо много по-агресивен, много по-амбициозен в втората фаза, особено на надпреварата, и тези интензивни спирания, които направи на последния S-образен завой, в огромна степен всъщност намалиха това предимство, което имаше в гуми, използвани с 13 обиколки по-малко. И така че в самия край на състезанието вече качествата им се загубиха. Страшно крехки са тези гуми, тези структури, които трябва да се използват по възможно най-добрия начин. Това е майсторство, това е част от съвременната Формула 1. Благодаря за въпроса, за темите. Ще бъдем отново заедно с следващи въпроси, които сте изпратили по почтата.